Уважаеми дами и господа, здравейте! Какво е пътна безопасност? Само да ви кажа, от ВМА не съм единствен свидетел, ма съм свидетел, ма къв свидетел съм на тези хора, които се страхуват от един проблем, както Министерството на отбраната. Цялото ръководство. Това е. Не съм гарантиран от пътна безопасност. Дори да изглеждам като да не казвам думата, че ми е неудобно. Защо? То ми е удобно на мене, защото съм шеф. Нула. Така, въпросът какъв е? От пътна безопасност 3 метра и пола гарантирана ли ми на територията на България? А не по изкуствен начин да давам храна, къпане, зъби, всичко, плюс някакви хапчета според възрастта и така, и да живееш принципно. Ами, 5 причини. Това е за един човек. За един човек. Аз по принцип към да питам нещо, което съвсем... Къде са уния 350 хиляди софиянци, които да обедят в София, да се оправя нещо си? А те 3 милиона и половина? Еми много съжалявам, аз няма предавам себе си. Така че не страдам от еманципация за величие, съм надусан от еманципация за величие по принцип. Защото моят принцип е следния. Не съм предавал нито един човек за такава глупост. Една стика не съм взел. Да, нямам желание. И бомбон не искам дори. И черпка с кафе нямам желание, защото ме глупи. Това е. Затова ходя с намордник. Много се извинявам, обаче, когато при светна крушката, обаче имам много да на 37 години светли крушката, означава, значи за какво лечение бях? С храна си нахраниш мозъка с храна, а не само с хапо. Това не е смешно между другото. Цялата информация, която съм е дал от себе си, това е от икономическа гледна точка. Но е полза за здравето на човека общо международно. Така че аз какво съм направил максимално, може да стигне на дизайн на причине и не заемам никаква страна. Отдолу ще ви смешно, то ми е ми смешно. За това по изкуствен начин къде вземеш пари? Аз нямам такива финансови средства, нямам ни пари, нямам. Аз не съм моля, просто това е... Всеки път не съм се обяснявал за нещо нормално, да съм обяснявал за нещо нормално, а не за всяко нещо. Така че от Министерството на отбраната, Министерството на вътрешните работи, не може по някакъв начин да помогнат да... 3 метра и половина да гарантират на 7 милиона българи не някаква безопасност относно икономична гледна точка. Аз го правя по начин, по който съм се опитал по някакъв начин деликатно, по-настрани, не буквално това, което съм го казал в заснемането. По този начин съм се опитал, но аз няма как цял живот да се моля за едно и също нещо. Има хора, които имат ясна последователност, имат изградена международна, как се казва, довереност в политическите среди, в държавните среди, в бизнес средите и то с постоянство. И то е с хора, които са били, нали, такива като мене, които са дистанционно, примерно и директно. Това някакво път е и така, това нищо не значи. Аз съм едно попче съм, принципно, в родителата врега, така че едно попче, то това нищо не значи. Това, което мога да коментирам, ми... България винаги се говори за убийства, за арести, за не знам си какво, не знам си що. Аз не знам, то трябва да си глух, то че съм глух, глух съм. Но 3 метра и полна е така. Трябва да се гарантира това нещо, защото България като малка държава от Европейския съюз, но това не е минус, това са плюсове. Което съм казал и винаги съм разчитал на нещо, което трябва да се направи да преди. Но аз се няма далече от някой сектор, защото имам едни принципи. Здравето се на първо място и както го обяснявам, знам, че е дразнещо, но ви не може да разберете човека, като ви кажа кандидат служител, означава, че вие сте въртили интриги с хората, защото не са неудобно за оправданията. Нямам и номер, аз съм се променял през години. Имам принцип. Ама не за всяко нещо, за баланс. Това,
когато им го промените психологически, няма как да има промяна.